дей, ти казва, не дей, стига. Още не мога да знаеш. Назад, изтеглете се, назад. Момчето е в югоизточната част на комплекса. А? Напред. Да го превземем. Дана, стой. Шаха пешките тръгват първи. Човеците и техните оръжия. Пластмаса. Учи. Момче, какво да правим, Антоне, бе? Моето момче. Пешките тръгват първи. Седете се в моста. Пригответе установките. Огън! Арка, използвай звукови дрони и снимите в оръжията. Аз ще видам камуфлажа. Да пуснем изтребители и танкове? Срещу мъглите, той ще ги разкъса. Къде са кръхотинците? Чакай, Пристига се ще 30 минути. запустиха ушенците за много. Бог да ни е на помощ. Не, на ушенците няма да слагаш. Няма. Хайде сега да ги свалиме, мамо. Да, няма да слагаме на ушенците, защото нас ще... Да, на всичките може. Айде сега да се съберем да ги свалим. Не, защо? А? Повече не прави така. Вие пазете вратите. Всички да се съберат. Дръжте фронта. Предават собствената си кауза. Какво на малко видиш? Тате, ти направи ли снимката, за да видиш колко е некича на мен? Ела, че те започва да ги свалят.